на автобиколките си, задължително извън туристическите маршрути. История, природа, архитектура и най-важното хората. Те казват, ние сме гърци, римляни, араби, нормани, испанци. Всички са минали през острова и са оставили по нещо. Друга книга, Прокълнато от земята кръв, на Оса Ларшон. Това е случай на докатката от Стокхолм, Ребека Мартинсон,